Приятели, днес какво ще правим едно малко челенджче. Ще готвим с затворени очи, с вързани по-скоро. И тук са ни продуктите. Ето ги продуктите тук. И сега почваме вече да готвим. Не знам как ще стане. Имам човек зад камерата, който ще ми даде някакви насоки. Ние двамата сме такива готвачи, че направо не знам какво ще направим. Айде да видим. Първо ще правим салата. Трябва сега да ми кажеш на къде купа работи, откъде да взимам. Защото аз не знам нищо. А още повече, че сме в нова кухня, защото в момента сме на почивка. Тук ли е това? Не. Там е дъската. Къде е дъската? Това ли е? Да. Къде? Купата? Къде? Не знам. Там няма купа. Няма. Няма е. Да, бе, един ножа. Това е за това. Сега гледай как ще са такова. Това е ножа, нали? Да. Добре. Тъй, ами толкова ума, купата... Тук има някакъв такъв. Тук ли? Не. Където с купа, Не знам. Къде има... Това шкаф тук отваряха ли? Не. Няма. Тук до... Да, не е. Има? Да ви циган... Не. Не. Почваме още от сега с аудите. Берих пък купа, обаче сега трябва да я спортна малко. Къде е? Това ли е? Това ли е? Да. Тук ли се джига реч? Къде е това? Започваме чрез първия ножа и това, дъската. Те почваме сега от салата. Първо ще правим салата. Те обаче сега те без ръце малко... Я казваме мастрата ли е? Това ли е мастрата? Да. Те сега... Ти май не биш добре. Те, сега първо... Аз сега трябва да смея и глупости. Добре, това е краставица. Колко краставица да слагам? Къде е? Добре. 2 краставици и колко? И 2 домата? Да. Надолу. Добре. За второто ястие ще правя кебабчета на скала. Това с краставица, какво ти е? Той май нещо не е много хубаво. Чай само да не щупам тук Airbnb-то. Това ли е масата? Да. Сега. Разката ми трябва да е оп. Това е ножа, нали? Да. Сега, чай да видим. Човек, че знам, открих колко режа хопане. Я чакай, всъщност с краставица не ме полезно. Кой разделете на 2? Ще направих майка. Сета. Така, почвам да ги режа. Добре ли са? Да. Те само да няма пръстичката. Те всяко пъта къде? Тук ли остави? Друга страна. Чакай, масно и гадното къде го метнах. Да не го фана сега него. Не. Как не? Ето го, май. Той е нот.
А другото тук ли? Не. Няма го там, не се представя. Добре. Та салата май цяло ще яди. Няма да е много нарязана, ама се те. Ай, нали на дъската виж? Да, дъската. Чакай, това е гадно. Да. Или да го... Чакай това. Ти по-добре... Не, също. Това ще е много тегаво. Това е краставица. Това? Да. Това е краставица. Бати парчета. Добре. Сега аз нарязах едната, нали те? Да. Това е другата, нали? Да. Чакай се. Така, моите се отрязах ногтите. Тук е добре, тук ти няма да видиш. Шит, много тегаво е. Майко, сега човек само някой да ми каже, че е стейджното направо, не знам. Не бе! Минус краставица. Да бе! Много ли падна? Едно парче. Съм да го горе ли? Той е крахат. Чакай. Чакай да нарежу. Ти те дръж му? Да, скоро пак те е. Нищо не направи. Усетих. Ами те май е било. Не било. Като гледам колко време режа краставица, направо не знам кога ще се оправим. Нещо падна. Къде падна? Ой, бати краставицата. Просто нямам търпение да се махне това, да се махне превръзката, да видим какъв булшит е станал. Направи едно парче. Тука. Назад, точно пред дъската. Тука. Не, това не. Да, да. Това е да. Чай сега да не обърнем. Ти, на краставица ще и приключихме, нали? Да. Ох, сега домач, майко, аз домач не мога да режа докато виждам. Абе, режиш там, какво стане? Това ли е някак горе в средата? Да. Сега само да ми тикнат сокове на всякъде. Аз всъщност не мога да така просто да ги нарежа. Чакай, ти още не те. Добри ли са те? Идеални са. Сравнение с краставицата. Тия добри ли са? Да. Супер са. Добри са, нали? Да. Той вътре ли го пуснах? Кои? Чух, че падна нещо. Да, бе, вътре. Те и на домата нарязаха, бе? Да. Добре, този домата по-бързо май го ушитаха. Това ли е другия? Да. Домата май го ушитаха по-бързо от краставицата. За сам много ли ще да направих? Не. Видях някакъв начин да се режа точно пръстите, за да мога един вид поне нещо да усещам. Така че, какво след като ядем салата, усещам пръст. Нокът. Да се чужим. Гледам, че другите правите с густаци, викам аз малко. Май трябва ще да врежа. Режи там, режи. Зле ли става такова? Не, добре бе.
Чакай се изключи. Обаче това челендж, гайс, ще отнеме супер много време. Какво ти? Някакво парче ето малко. А чай ти да вече мога ли наведнъж? Добре ли стана? Да. Тъй. Между другото, малко странно звучи, обаче се посвиква си едно. Са такъв, ако слепеш, ми е трудно пръга получат. Да. А, ти скупа май са понапълни, ли? Понапълни са, да. Той беше. Свършихме ли сега? Те, сега. Сега трябва да се измия, обаче. Другата страна. Лекичко. Къде съм? Тук ли? Не бе, това е печката. Какво? Това е печката. Насам? Да. Ага. Тъй... Приплакнахме само малко. Сега трябва да видим солта, къде сол, олио и оцет, за да вкусим салатата. Те са някъде тук, но не знам. Тук ли? Тук има ли нещо? Да, тук са. Кой? И двете. Това е олиото. Че това е оцет. Да. Малкото. Това е олиото. Сол? Няма тук. Тук не е солта. Солта там на това ли е? Къде е машината? Тук се тъпах или шпотюра. Къде е машината? Вляво долу. Той се чаш, ще е солта от другата страна. Да. Барна, да. Това ли е? Да. Те, сега Само да не е захар. А? Не, солта да е пакета. Те, сега. Тук ли да ги оставя? Не, да. Има ли нещо, което е? Опа. Да скаш му трябва още. Не, мета мивката. Те, сега. Това какво е оцета? Да. Само че трябва да кажеш стоп, нали знаеш? Ай, почвам. Чакай, то нищо не пада. Как не пада? То не е отворен. Стига, тук допълнителни. Аз сега как да го отворя? Чакай. Това върти ли са? Или? Не. Не, това трябва да се срежи сега. Нали? Майче да. Лекичко. Казвай, кое да спрям? Сега толкова. Но тя е много кисела. Тъй. Сега, олиото къде отиде? Това ли е? Да. Олиото вече отворено ли е при? Съмнявам се. Има ли такова обаче? Има, да. А? Няма. Някакво shit. трябва да се много внимателен. Лекичко. Сега. Предобрихме ли много? Майче да. Нищо стопи не олио. Тъй. Солта. Солта сега. Солта е от коя страна е дупката? Другата. Другата. Тук е. От тук да? То няма дупка. Тук има същата дупка. То няма. Няма дупка. Чакай, намерих дупка. Тук. Да, Майко, да. дупка. Тъй. Лекичко. Чакай ти. Да. Тъй. Давай, нищо пара. Стига. Добре. Много ли да стана? Нека се обърка. Такова да го поизми, малко. Ще го теси. Тъй, сега. Сега ми трябва... Какво ми трябва? Май велици ми трябва. Да. Да го поразбъркам.
Сега да не хвърлям половината по това. Нещо става ли? Да. Бъркай. Чай се измина, че целия станах в фолио. Къде е това, бе? Да, ще се получи. Да сме чак кемзирани. Преди второто ядене, кебабчетата обаче има малко нужда от почивка. Малко да се хидратирам. Втора част. Трудната част. Тъй, тук имаме кебабчета. Солта шпани. Ти можеш. Вратата къде я бъде? Надясно. Тука. Напред малко. Надясно още. Да. Тъй. Сега ще се спукам ли? Какво ще това, бе? Вратата? И трябва да минава светло тясно тук, е. Към стане. Чай, че си взема дърка в очите. Тъй, сега. Къде изкара? Това ли изкара? Да. Сега. Сега цели да ги фащам сега чисти общите. Да не се скъсат. Да, давай. Къде? Тук ли? Да. Да пускам. Пускай. Малко накриво ми е там. Какво? Накриво ми е. Все тая, няма значение да я разкарате тук. Тук. Да. Това да ги обърна. Колко това ще се бъдат от тази къде? Моя всичко ти има. Как гледам как меташ. Да. Сега на върху друго казва да ги обърна. Не, добре. Тук. Да. Тук. Нагоре. Тук. Чакай, къде нагоре? Тук. Нагоре е наляво малко. Да. Браво. Да слагам долу. Слагай. Има ли място? Има, да. Тук. Нагоре. Нагоре е вляво. Наляво, тук. Да. Пръска. Къде тук? Не. Наляво. Къде наляво? Наляво и нагоре. Да. Да, става. Да слагам на общини. Не. Сега чакаме. Вие иначе как си приятели? Добри ли сте? Надявам се да сте добри, защото е много стигал. На камерата не може. Да. Те само не знам сега как ще ги обръщам. Не, на другата страна. Да. Това. Да, върти. Те. Но още малко трябва да въртиш. Да. Това обаче, защото и да ми това не изгорява. Къде са? Трябва явно по-бързо. Вляво, да, там, да. Да, върти. Давай, дай още малко. Обаче е бая силно. Бая силно с карата. Я намаля малко. Къде са другите? Вляво. Давай наляво, давай. Това. Не, ти го завърта. Това. Давай. Да. Това. Да. Давай. Добре. Готово. Другите си имат? Да, нагоре. Вляво. Нагоре вляво. Да. Тук? Да. Така. Не върти още. Чай, да загубих сега. Паде? Да. Тамам на другото малко запуши. Другото го е точно него. Да. Това? Да.
Само, че... Така? Не. Трябва да мърнеш другото. Какво е? Мърни от другото. Става ли е? Да. Добре. Или може да оставиш на тиква? Надясно. Надясно? Да, давай. Дай напред. Не, надясно. Дай напред. Ай, пускай. Тук ти изгледа? Да. Не ги турих на скара? Не. Състои от tego. Малю? Да, горе. Да, А? горе са другите две. Са три са също. Другите няма да ги хвърлям те нагоре май. Трябва ли да валя нещо? Не. Чакаме нещо. И мога да спър. Там не е спира. А? На страни трябва да дадеш. Двете страни е готово, само... Как на страни? Не, от едната страна, от другата го печил. Хубаво, просто трябва на всяка страна да и хептензо. Не знам колко са сготвени, ама... Не ли са изгорени, или са сурови? Наляво. Това, бучи. Хвана се го? Да. Пайчният това? Да. Имам това по ръката. Хвана, нали? Да. Браво. Да, готово. Време е за фаза трета. Сега ще видим какво сме направили. Ау, направо съм като кърчица. Какво общото добре изглеждате? И салатата? Бива доста по-зле очаква, де. Те са. Чакай да видим сега какво сме направили. Майко, гледай каква краставица. Ай, тая краставица ще кисва. Салата е малко безвкусна. Не знам дали не съм я разбъркал добре или просто е... Си тая са. Кой кебабче скарах първо? Добре, това е поистина. Чай се. Супер е, бе. Добре, бе. Аз съм много доволен. Като цяло мисля, че много добре се справихме. Това беше първия клип. Тук с никакви челенджи работи, направо всичко стана мазаляк, ама оправихме се. Така че можете да оставите едно лайкче на този клип, за да правим още челенджи и такива изгустации разни.